Добър ден от мен. Казвам се Николай Капитанов. И в това видео искам да се поговорим малко за защо трябва да ни отвръщаме на арогантни коментари, някой да се прави по-велик от вас, да ви обясня как се правят нещата, някой да ви казва, че така не се правят нещата, някой да ви хейтва, общо взето. И защо не трябва да отговаряш? Да, в един момент първата ти реакция ще е да отговориш на този коментар или разговор, с който си започнал разговора, да му отговориш. Но защо трябва да му отговориш? Просто му даваш силата на него. И трябва да вземеш силата в себе си, а не да я даваш на определени хора. Просто взимаш силата в себе си, просто като не му отговаряш. Хубаво, някой ти е раздразнил. Не му казваш. Защо трябва да даваме силата си на някой друг да решава за живота ни, а не си оставим силата в себе си и само ние да можем да решаваме какво да правим с живота си, какво не, и същевременно на кой да даваме силата си и на кой не. Винаги мисли преди да кажеш нещо. Ако не можеш да кажеш нещо, или по-добре знаеш, че е по-добре да не го казваш, по-добре си замълчи. И не давай силата на някой друг, остави я в себе си и дай просто силата на Бог. Той знае какво е по-добре за теб и той ще ти помогне в трудните моменти. Хубав и успешен ден от мен и най-вече слънчев.